Уважаеми дами, искате ли да бъдете още по-красиви? Желаете ли да запазите младостта си и да се радвате на здравословен начин на живот? Бих искала да споделя с вас най-ефективният начин да запазите и поддържате красотата си. Първо обаче, трябва да разберете кой е истинският капитал на красотата за всеки от нас. Бих искала да насоча вниманието ви към думите естрогени. Естрогените са група от хормони, които основно се свързват с жените, въпреки че се произвеждат и в мъжкото тяло. При жени тези хормони са отговорни за регулиране на менструалния цикъл и оформянето на женската фигура. Те също така оказват положително влияние върху съсирването на кръвта, липидите, обмяната на калций и протеини в женският организъм. Естрогените повишават либидото и влияят върху емоциите на жените. Нарушенията в нивата на естрогена водят не само до здравословни проблеми, но също така оказват влияние върху красотата и емоционалното здраве на жената. И все пак има много фактори, които влияят върху нивата на естроген в женския организъм. Диетите, физическата активност и стреса. Нещо повече. С възрастта, особено през последните 30-40 години, нивата на естрогените започват бавно, но систематично да намаляват. Вследствие на това, кожата губи своята еластичност и започват да се появяват бръчки, заедно с промени в настроението. Първият от препаратите, насочени специално към жените, е Канли. Тази добавка съдържа соеви изофлавони, които действат като естествени естрогени от растителен происход, които се извличат от соята. След като попаднат в организма, те имитират ролята на естрогени, като подобряват физиологичната функция на женският организъм. По този начин, Канли ни прави още по-красиви и ни помага да запазим младостта си и да се радваме на стройна фигура. Нещо повече. Този продукт регулира менструалния цикъл. Заслужава си да се вземе под внимание и фактът, че Канли облегчава някои от симптомите, свързани с менопаузата и предпазва от остеопороза. Препаратът Канли има също и успокояващо действие. Той освобождава от стреса и предпазва от резки промени в настроението. Този продукт съдържа също така и витамини С и Е. Друг продукт на Тиенс, който е особено необходим за нас жените, е цинка. В нашите клетки има около 200 различни ензими, които се отделят в организма ни. Тези ензими увеличават жизнеността на клетките, тъканите и органите. За много от тези ензими цинка играе активираща роля, като стимулира тяхното освобождаване. Според традиционната китайска медицина, цинка играе съществена роля за правилното функциониране на репродуктивната и имунната системи. Той също така подобрява зрението, ускорява зарастването на рани и изгаряния. Този препарат оказва също така положително влияние върху апетита. Третият продукт, насочен към жените, е спирулина. Изследванията показват, че той съдържа повече хранителни вещества, протеини, витамини и минерали от всички известни храни. Ние, жените, знаем много добре, че след навършване на 30-40 годишна възраст, обмяната на веществата се забавя. Това означава проблеми не само с поддържането на здравословно тегло, но също така и намаляване на способността на организма да усвоява хранителните вещества. Тази богата добавка ще гарантира нашето здраве, а здраво тяло означава младежки вид, което важи и за кожата. При редовен прием на тези 3 продукта на Тиенс, специално предназначени за жени, ще видите резултатите само след 3-4 месеца. Приемайте Канли по една капсула 2 пъти на ден, цинк в зависимост от индивидуалните нужди между 2 и 4 капсули на ден. Спирулина от своя страна се приема по 2 капсули 3 пъти дневно. Продуктите на Тиенс подчертават красотата не само отвътре. От спирулина, хитозан и биокалций можем да приготвим една така наречена ядивна разкрасяваща маска. Тя значително подобрява външния вид на кожата. За да я приготвим, се нуждаем от 2 капсули Тиенс спирулина, 2 капсули хитозан и 1 саше Тиенс биокалций. Смесете съставките и добавете малко мед и няколко капки деминерализирана вода. Усетете прекрасния и сладък аромат на нашата разкрасяваща маска. Това е една много ароматна разкрасяваща маска, която дори можем да си хапнем.
Ако можете, използвайте тази маска всеки ден. Нанесете я върху лицето за около 20 минути. Разбира се, ако нямате достатъчно време, можете да я използвате на всеки 3 дни или веднъж седмично. Тя има хидратиращо действие и прави кожата ви по-нежна, подобрява цвета й и придава значително по-красив тен. 那我现在呢，就把它放在我们的模特身上，我们来看一看会出现什么样的效果。